Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа всичките ми шампуани, душ гели, балсами и кремове, където се къпя с тях и се мажа. Това е моя шампуан на Миаманте, където си къпя косата с него и е в много гладка и мека кутийка и е много як. Това е маска за коса, където влиза мокрая си косата, слагам си го, чакаме 2 минути и си измивам косата. А това е крем Миаманте, като изляза вече от банята и ми е мокра косата и си го слагам, за да стане по-лесно да се разресва косата и за да е по-мека. А това е балсам на Елсев и тук има шампуан на Елсев. Те са в едни и същи кутийки, само че това е шампуана, а това е балсамът. А сега ще ви покажа от най-любимите ми душ гели. Това ми е най-любимият душ гел. Той е на Нивея с рози и е много як. Ето го. Уникален е и той ми е най-любимия от всички. Сега ще ви покажа един шампуан с лайка. Той е на здраве. Ето го, с лайка е. А тук имам 2 спрея. Това е когато, за да не изгорява коса му, когато си слагам пресата. А това е за сешуар, за да не изгори коса му. Сега ще ви покажа едни такива шампуанчета. Това е балсам. Това е за руса коса, обаче не прави руса косата, може би по-светла, хубава. А това е същото. А сега ще ви покажа едни хубави неща. Това е олио на глис. Когато вече съм с изсушена коса и си го слагам, за да стане хубава косата, блестяща, красива. А това са кристали, но останаха доста малко, тъй като аз много често го използвам това. Обаче много хубаво мирише и е много яко. Тук си имам и такова за лице. А тук имам слънцезащитен крем. Ето то тук пише на почко. И крайният резултат е парфюмче, след като се изкъпя, си го слагам. Ето го на Versace. И ако ви е харесало това видео, моля, абонирайте се за канала, харесайте и чао на всички!